Здравейте! Днес ще говорим за най-бързите начини и тайните, които другите ютубери не искат да знаете за започването на YouTube канал през 2019 година. И за това какво наистина ви е нужно, за да стартирате. Ако сте нови в канала ми, добре дошли! В каналът ми ще намерите подобни видеа, в които ви показвам и ви давам съвети как да развиете социалните си мрежи по-ефективно и по-бързо. В днешното видео ще си говорим за точните стъпки за започване на YouTube канал от нулата през 2019 година. Накрая на видеото ще споделя с вас безплатна PDF книга с всички тези съвети, които споменавам във видеото, плюс бонус съвети и темплейт, за да си направите channel art или банера на канала. 0 абонати, 0 гледания. Как да започнем и как да развием канала си? Ще ви дам няколко бързи стъпки, или по-точно 9, с които да развием канала си бързо и ефикасно. Стъпка 1 е запълване на дупките. Това е най-важната стъпка за стартиращите канали. По да запълним дупките, имам предвид да намерим ниша или тема, в която има някакви видеа, не са много и българския пазар не е пренаситен с тях. В България това е малко по-лесно, защото има много липсващи теми, които биха били полезни на хората. Ако някой вече снима видео на тези теми, то често те са некачествени или няма толкова гледания. Ще дам пример с моето последно видео. Топ 5 Instagram трикове за повече последователи. Преди да реша да снимам видеото, проверих дали има подобни видеа по темата на български. Ключовата дума, която използвах при търсенето си в YouTube, беше Instagram трикове. Разгледах видеята и видях, че няма видео, което да се препокрива с точните съвети, които аз имах да дам. Също проверих и средно горе-долу колко гледания има едно такова видео. След което използвах приставката на TubeBuddy, за да видя каква оценка има тази ключова дума според тях. Тяхната оценка беше 42, което е добре и означава, че тази тема може да бъде гледана. След като публикувах видеото, то веднага се озова на първата страница в YouTube на търсенето Instagram трикове като четвърти резултат. Това е огромен успех, защото сме хем на първата страница, хем първите 5 резултата. Заедно с сложените тагове в видеото, то попадна на първа страница и при други ключови думи, като Instagram алгоритъм, където сме второто клипче на първа страница, и съвети Instagram, където сме 11-то клипче на първа страница. Стъпка 2. Бъди най-добрият. След като решите каква ниша или тема ще са видеята ви, отидете и потърсете вече съществуващи канали по тази тема, видеа и блогпостове. Разгледайте трите топ видеа във вашата ниша и трите топ блогпоста във вашата ниша, които ви излизат най-горе в Google. И след това намерете начин да подобрите казаното от тях, като добавите собствени съвети, виждания или трикове. Вариантът е да добавите по-актуална информация, ако видеята или блогпостовете са по-стари, или разкажете за случка, която вие сте имали свързана с темата. Това ви придава авторитет и ще ви помогне да стигнете по-горе в ранкинга на YouTube. Стъпка 3. Кратко и ясно или дълго и детайлно. YouTube алгоритъма харесва видеа между 8 и 15 минути, поради причината, че хората имат възможността да останат в платформата по-дълго. Но това, че клипът е 8 минути, не означава, че всеки, който го гледа, ще го изгледа целия. За YouTube в случая е по-важно дори клипът да е 5-6 минути и хората да го гледат целия. Простото правило е видеята да не са под 5 минути. Стъпка 4. Сценарий за внимание. Хубаво е да се фокусирате вместо колко гледания и харесвания има клипът ви, да се фокусирате върху така наречения audience retention. Накратко това означава колко хора са изгледали цялото видео и колко дълго са се задържали преди да затворят видеото. Уверете се, че цялото видео има полезно и интересно съдържание. Разпределете съдържанието така, че аудиторията ви да не може да спре да гледа и да е любопитна какво следва. Примерно в началото може да кажете нещо от сорта на съвет номер 3 ще ви помогне възможно най-бързо да достигнете 1000 абоната. Това ще задържи хората и ще ги заинтригува какви са всичките съвети, макар и съвет номер 3 да е най-важен. Стъпка 5. Оптимизирайте. Това е една от най-важните и съществени стъпки за нови канали. Първо правило е да слагате ключови думи, свързани с видеото, в заглавието на самото видео. Кратко и ясно заглавие, което използва една-две ключови думи, е рецепта за успех. Следващия елемент е описанието под видеото. Там просто трябва с 2-3 изречения да опишете за какво и да реч в видеото и да се уверите, че сте използвали вашите ключови думи. Следващото е таговете на видеото. Те са най-базовото нещо, което казва на YouTube алгоритъма за какво и да реч във вашето видео. Използвайте ключови думи, които са свързани с вашето видео, но не прекалявайте, защото YouTube алгоритъма може да се обърка и да не покаже видеото на толкова много хора. Ако искате повече информация за това как най-добре да оптимизирате видеото си, напишете SEO в коментарите. Стъпка 6. Фокусирайте се над феновете ви. Много е лесно да се вглъбим, че искаме 100 000 последователя или 1 000 000 гледания на някое видео.
Важно е обаче да комуникираме с хората, които са с нас от началото и да създадем общност с тях, да общуваме и да си комуникираме заедно. Кевин Кели е казал, че на всеки бизнес, компания или в случая канал са му нужни не повече от 1000 истински фена и хора, които реално се интересуват от вас и това, което правите. Лесен начин да комуникирате с феновете си е веднага след като пуснете видео да отговаряте на коментарите им. Коментирайте обратно, създайте диалог, попитайте ги какво им е харесало, как е минал денят им. Нещо супер кажуал дори, независимо какво, поддържайте връзка и комуникирайте с тях. Друго полезно нещо, което може да направите, за да създадете общност, е да създадете Facebook група за хората, които ви гледат. Там може директно да комуникирате с феновете си, да ги питате какво искат да е следващото видео, да ги питате кои теми ще са интересни, да ги питате кое видео в момента, което е на канала ви, най-много им харесва и им допада. Тук е в момента да вмъкна, че аз имам собствена група във Facebook. Тя е за хора, които имат интереси в маркетинга, менеджмента, предприемачеството, дизайна, фотография, всичко от този сорт. Ако едно от тях ви е интересно, може да намерите линк за групата ми долу в описанието. Стъпка 7. Промотирайте. След като вече сте качили видеото, разпратете го на най-близките ви приятели. Нека на тях, ако им хареса, да го споделят с някой техен приятел и да задвижат веригата. Също така, споделете го с хора, на които мислите, че ще им бъде полезно, ако давате някаква информация, както в случая аз правя нещо за социални мрежи. Споделете го във вашите социални мрежи. Instagram, Facebook, Twitter, каквото използвате, просто споделете го там. Някой може да го види, да го заинтригува и да дойде да ви последва. Като нов канал в YouTube, алгоритъма няма веднага да ви промотира видеята като suggested или препоръчани, преди да види, че без той сам да го направи, те биват харесвани, гледани, споделяни, коментирани. Въобще за YouTube алгоритъма е важно вече да има натрупани гледания, за да може той да го промотира на други хора в сферата или във вашата ниша. Ако видеото ви е свързано с специфична тема, като например интериорен дизайн, съвети за фотография или нещо, което вас ви интересува, намерете подходяща Facebook група, в която хора с тези интереси са се събрали на едно място, влезте в нея и пуснете пост не само с видеото, представете се кой сте вие, представете се с какво се занимавате и хората може реално да им стане интересно. Сега ще ви покажа как най-лесно може да разберете откъде идва трафикът ви към видеята ви. Ако отидете на панелът Analytics на видеото, което сте избрали, после горе в дясно изберете Reach Viewers и плъзнете надолу, ще видите Traffic Source External. Там може да видите откъде ви идва най-много трафик на точно това видео. Стъпка 8. Брандинг на каналът ви. Важно е банерът на канала ясно да изрази какво хората могат да очакват от канала ви и кои сте вие. Това е първото нещо, което хората виждат, когато попаднат на канала ви. Чрез банера кажете на хората какво ще получат от вас и от каналът ви и с какво можете да им бъдете полезни. И последната стъпка, стъпка 9, е постоянство. Много нови ютубъри се отчаиват след 5-то им или след 20-то им видео. Това не е правилно. Приемете първите ви видеа като експеримент, с който ще може да разберете коя е вашата публика и какво им харесва. Всяко ново видео ще е по-добро и по-добро от предишното и ще добивате повече опит в сферата. На мен ми отне около 2 години, за да разбера какво работи за каналът ми и какво не. Дори сега съдържанието, което качвам, не е 100% сигурно, че ще се хареса на аудиторията ми. Не се отчаивайте, а продължавайте да експериментирате, докато не откриете методите, които работят. След като знаете кои методи работят, оттам е лесно. Придържате се към методите, които вече работят, като изкарвате нови идеи и се придържате към тези методи. Ако имате някакви въпроси, не се притеснявайте да пишете по-долу в коментарите. Също така може да ми пишете на социалните мрежи, които може да откриете в описанието. Това беше от мен за днес. Надявам се съветите да са ви били полезни. Ако е така, дайте thumbs up на видеото, абонирайте се с камбанка и до скоро, хора. Peace out!